общество. Отиваме сега към Великобритания. Разбунтували се английски фермери заплашват да блокират пристанища и да лишат супермаркетите от храни в знак на протест срещу въвеждането на нови данъци върху техните активи. Някои по-малки ферми дори предупреждават, че ще бъдат принудени да прекратят напълно дейността си. Как това ще се отрази на работещите в тях българи? Има и такъв казус и такъв елемент. Кога се очаква да започнат протестите? Какво ще има в магазина и какво няма да има? Павлина Трифонова, Поли Трифонова, включваме по тази тема. Добро утро, Добро Поли. Утро. И много ли са тези фермери бунтовници? Толкова много ли, че да могат да създадат криза? Добро утро. Буквално става въпрос за вълна, която беше отпушена от съобщение на британското правителство, че ще въведе 20% данък наследство над активи от 1 милион паунда. И фактически това съвпадна с едно самоубийство на говедовът, 78 годишен човек, който след като от неговото семейство управлявало ферма в продължение на 75 години, той се обеси в хангара на фермата и остави присмъртно писмо до своите адвокати, в което той ги призова да направят така, че да избегне неговия син, който ще наследи неговия бизнес, да избегне плащането на този данък. Фактически тази случка така преля чашата на недоволството, което тлее от години след Брексит, тъй като фермерите бяха ударени жестоко с нови изисквания ветеринарни и с редица неща, които затрудниха тяхната работа. Всичко това идва на фона и на най-лошата година за реколта тази година заради климатичните промени. И фактически те се готвят следващата седмица да почнат да блокират на различни места, да не доставят в супермаркетите, след като пък от своя страна полицията лондонската не им разреши да направят голям протест на 19-ти, както те планираха в сърцето на Лондон, за да покажат на властите, че всъщност вече търпението е свършило. Само 1800 фермери ще бъдат допуснати в Лондон на 19-ти, което пък от своя страна накара всички останали да бъдат свободни и да правят каквото искат. Те казаха, че англичаните трябва да си припомнят времето на празните щандове по COVID, когато нямаше редица продукти, особено зеленчуци, защото пък част от работещите във фермите напуснаха и нямаше кой да прибере реколтата. Едновременно с това имаше затруднение с доставките от Марокко на плодове и на зеленчуци. Трябва да кажа, че това идва в един доста труден момент за българите, които работят във фермите, защото това е месеца, в който те си вземат възнагражденията за това, че са участвали в засяването и прибирането на реколтата. Обикновено ноември месец е, в който те пълнят своите чанти с пари и се връщат при роднините си в България. Така че идва в много лош момент тази стачка на фермерите. Надяваме се те да успеят да се вземат заработеното през летния сезон и да се върнат за празниците и да изкарат една добра зимна почивка, която те обикновено правят. Така че следващата седмица ще е кризисна за тук за продоволствията и за фермерите в Великобритания. Наистина се надявам хората, които са заработили парите, да могат да си ги получат и без друго не им е лесно, далеч от близките и от семействата си, са част Иначе, от тях. Иначе много хубаво прозвуча това чанти с пари, дано да е така. Поли Трифонова, благодарим ти. Продължаваме след малко.